се виждат. Так гледат хората. Так гледат хората. И се изпочили. Ой, но изпочилва. Да снимам ли война? Снимай. Да видят, че са храни. Я покажи манджата. Манджата, покажи. Да, малко. Да са харкат малко, да видят, че са злобни. Гледай моето. Не снимай мой. Чакай. Чакай, ей тъй като правя, чакай. Малко ще дразя той, по-отделно ще дразнем. Ще. Чакай. Чакай, знам как. Ей тъй като ги бутам. Ей тъй става. Ей сега ще стане. Стане. Макар че тя иска да влезе в кале. Чакай, я да видим той дали ще стане. Дали се дразни, а? Охо, чакай, давай. Мощне, бе, бой. Добре. Да спирам, не Стига.